Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините TV. Ние се намираме на територията на магазин Vitamin World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес искам да ви представя най-новия Fat Burner, създаден за дамската аудитория. Разбира се, всеки знае, че женските тела имат малко по-специални нужди от мъжките и горенето на мазнини при жените е малко по-трудно, отколкото при мъжете. Но пък, за разлика от мъжете, дамите, както знаете, полагат по-големи усилия това да се случи. Първо, защото са по-упорити от нас мъжете, и второ, защото всяка дама иска да изглежда по-добре. В този контекст на мисли фирмата Power Food създаде Lady Thermo Burn. Една формула, която е на път да промени начина, по който гледаме на дамските фетбърнери. Мощна, изключително мощна формула за горене на мазнинки, създадена единствено и само за жени, работеща, както казах, мощно, без да причинява никакви странични ефекти, като сърцебиене, главоболие, безсъние и всички негативи, за които може да се сетите. Мощният и правилният начин на работа на Lady Thermo Burn е плод на няколко комплекса. Lady Burn комплекс на първо място съдържа в себе си лизин, инозитол, ацетилкарнитин, L-карнитин в тратратна форма и хром, разбира се, като инсулиноподобен фактор. Целият този липотропен фактор е поставен тук, за да може да транспортира голямо количество мазнини да вкара голямо количество мазнини, които могат да бъдат използвани за енергия, ако употребявате фетбърнера на гладно. По този начин всяка крачка, която правите, ще бъде за сметка на мазнините. А ако спортувате, което е по-добрата версия, мили ми дами, тогава пък всяка калория, изхабена по време на тежка физическа работа, без значение дали ще бъде кардиодейност или на обикновен фитнес, би бил за сметка на мазнините. Разбира се, това не е всичко. Продължаваме. Синефрин. Изключително важен момент. Синефрина създава чувство на хлад. Смисъл, по този начин леко лъжиме мозъка, че тялото е преохладено и автоматично нашето тяло леко повишава температурата. За нас това е незабележимо, но реално погледнато това засилва обмяната на веществата много. Разбира се, бързата обмяна е за сметка на мазнините поради причина Lady Burn комплекс, който споменах в началото. Гуглостерон. Изключително важна билка. По мои сведения, това до което аз знам, гуглостерон е една индийска билка с едни малко по-специални дълги листа. Но това не е толкова важно. Важното е, че гуглостерона управлява правилната работа на щитовидната жлеза. По този начин щитовидната жлеза произвежда правилни количества тироидни хормони, които, разбира се, поддържат обмяната на веществата по-бърза. Много важен е момента да знаете, че след като сте свалили определено количество килограми и искате да ги задържите, можете да употребявате Lady Thermo Burn, именно заради билката гуглостерон. По този начин вие ще може да продължите вашето диетично плато
и да не качвате килограми. Разбира се, може да продължите да взимате Lady Thermo Burn в малки дози заради глюкостерона, за да нямате покачване на килограми след това. Следва билката Юхембе. Юхембе е много позната вече в билка, която се употребява в сложни формули. Горейки мазнини в долната част на корема, паласки, седалище, вътрешна част на бедра, външна част на бедра. Няма да се впускам в механизма на работа на Юхембето, но в общи линии Юхембето гори мазнини там, където имаме най-много, поради причина създаването на повече бета рецептори. Значи Юхембе атакува проблемните зони. Долна част на корема, паласки, седалище, вътрешна част на бедра, външна част на бедра. Все места, където дамите качват малко повече мазнинки. Разбира се, не трябва да пропускаме вездесъщия кофеин, който в комбинация с L-карнитина окислява доста голямо количество мазнини. И на последно място в списъка, но не на последно място по възможност за работа и помощна работа е камбоджанската тиква, Гарсиния Камбоджа. Доказан продукт за поддържане по-бърза обмяна на веществата. Как да употребявате Lady Thermo Burn? Хората дамите с малък опит употребяват първите няколко дни, да речем първите 2-3 дни, една капсула сутрин на гладно и една в късния следобед, за да могат да проверят своя толеранс. Ако всичко е наред, можете да минете на 3 пъти по една на празен стомах, а за професионалистките 2 сутрин на гладно и 2 в късния следобед. Разбира се, преди тежко физическо натоварване или тежка физическа работа, или просто дълга разходка в парка, или въобще всякаква физическа работа, едната от дозите е добре да бъде 30 минути преди това начинание. Това беше от мен. Още веднъж Lady Thermo Burn. Благодаря ви, че бяхме заедно.